член на школата с китара Живи страни и аз ще ви свия нещо. Една песен на мой любим китарист Джон Фрушанти, казва се Ascension. Добрите музиканти много. И аз съм също. Искам да кажа само няколко думи накрая. Благодаря ви за вниманието. Видяхте какви талантливи деца има тук. И това е само половината от шоуто, което предстои през другата половина да видим завършително за сега. Имам едно кратко обращение към всички родители, специално тук на този ден. Искам да ви призова, ако е възможно и както е възможно, да помогнем, направо казано, финансово, за да може нашия град и тези хубави деца да имат повече възможност за изява. Аз това не го казвам в смисъл да очаквам големите приходи, а наистина съвсем скромно насъгам според възможностите. Така че другата събота, ако ще има една каса и кой колкото възможно да пусне за каузата на клуб Живи струни и изобщо на всички талантливи китаристи и певци в Плевен, ще бъда само благодарен. Тези средства ще бъдат употребени по предназначение и ще бъде отчетоводен всеки разход по тях. Ако някой желая да спонсорира сериозно, евентуално по-сериозно начинание като фестивал или нещо такова, може да се обади вече за съвсем подробен страничен разговор на моя телефон и ще се оговорим среща по този повод. Тъй като планираме, по-скоро за сега се мечтаем само да направим фестивал, наистина национален фестивал за
класическа китара, за поп и рок, формат и така нататък. Така че, благодаря ви за вниманието. Бих желал наистина възможно да обсъдим подобна помощ. Благодаря. Погледа към мен. Още един път. Лека усмивка. Благодаря. Благодаря.